Добър вечер, инвеститори! Благодаря за интереса към поредния вебинар на Адмиралс. Надявам се да ви бъдем възможно най-максимално полезни с днешното съдържание, което съм приготвил за вас. Темата, както знаете, е какво да очакваме от цените на златото и среброто до края на годината. Сме да твърда една доста гореща и така важна, ключова тема на пазарите в момента – аз съм Борис Петров, финансов надзор на Адмирал с България и се надявам да ви бъда, както казах, максимално полезен в, в този вебинар. Първоначално съм приготвил една презентация за вас. В края на презентацията може, т.е. не може, ами е препоръчително да направим една дискусия с въпроси и отговори, така че докато, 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 докато изначам презентацията за вас, може да се приготвите да си запишете въпросите. И после да ги напишете в секция Questions and Answers на вашия екран, за да може да направим една наистина ползотворна дискусия и да покрием абсолютно всички коментари, въпроси по темата с следните метали, злато и сребро. В началото, както винаги, започвам с едно кратко представяне на компанията, за да знаете всъщност каква компания си имате работа. Адмирал се брокер на 21 години вече, предлага 8000 финансови инструмента, 25 офиса по света, т.е. глобално присъствие с обслужване на клиенти на местен език, 5 различни лиценза от различни регулаторни органи по света, SISEC, Кипър, FCA, Великобритания, FC, Естония, ASIC, Австралия, GSC, Йордания. Тези 5 лиценза доказват, че в лицето на Адмиралс имате един наистина надежден, регулиран, доверен инвестиционен посредник, който може да бъде ваш партньор в търговията на финансовите пазари. Условията за Адмирал са, сме да твърдят, че са доста конкурентни. Типични спредове от 0,8 за евро-долар, ниски спредове за търговия с DAX, ниски комисионни за търговия с акции, започващи от 2 цента на акция при минимум от 1 долар. Нашите клиенти получават достъп от техния телефон, компютър или директно от техния браузър до най-популярните платформи за търговия с F34 и Разбира се, тъй като държим да взимате най-информираните решения, когато търгувате на финансовите пазари, ние предоставяме множество различни обучителни и анализаторски материали, стати, уроци, видеа, вебинари, като днешния портала Premium Analytics, който сме да твърда, че наистина дава доста стойност на трейдерите и инвеститорите. Така че ние определено сме брокер, който държи на клиентите си и сме един партньор в вашето пътуване през финансовите пазари. Но да приключим с uh, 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 представянето на компанията и да се насочим към uh, темата на днешния вебинар, а именно златото и среброто, в днешния вебинар ще видите как се представяха златото и среброто до сега през 2022 година, кои са основните движещи сили на цените на двата метала, защо да инвестирате в золото и сребро, какво да очаквате от цените до края на годината и как да започнете инвестиции в злато и сребро. Едни смея да твърда се ключови въпроси. Така, първо отиваме към графиката. Виждате, че е, през по-голямата част от годината, златото и среброто, макар и не, да не са впечатляващи между 6 и 8% възвръщаемост и двата метала се задържат на високи нива. Виждате, че е, при, войната, е, при войната в крайна, при началото на конфликта в Украина имаме скок и при двата метала, след това известна консолидация. Въпреки това, на фона на това, че доста пазари и до... високата волатилност, която имаме на много пазари, на всички финансови пазари в момента на... по света, виждаме, че за, за така малко повече от едно-три месече золото и среброто са доставили доходност между 6 и 8% дори, над... дори среброто над 8%, което сме да твърдя, в тези времена е един далеч не-лош резултат. Особено, когато става въпрос, да нали, при златото имаме един ниско, съдително ниско волатилен актив обежище. Така че, е, определено, сме да твърда, че представянето е не лошо, а и определено поставя основата, на която да се стъпи в бъдеще на, за още по-силно представяне, според мен. И сега ще видите защо. Но е, да видим кои бяха и кои всъщност са по принцип движещите сили, за цените на златото и, и, разбира се, на еврото, основно на златото. Това са ликвените проценти. Промените в ликвените проценти в света, затягането, затягането и разхлабването на монетарната политика, имат своя сериозен ефект върху абсолютно всички активи по света. Златото и сървото не са изключени. Тоест, какво имаме при злото и среброто? Златото основно, особено е актив в до някъде и среброто, но по-скоро злотото. И а, при, а, един много сериозен конкурент при тези активи в на злото са облигациите. При вдигането на лихвите имаме поскъпване на облигациите, повишаване на доходността по облигациите, т.е. очакванията за повишаване на лихвите често повишават доходността на облигациите, което ги прави малко по-атрактивни. И това обикновено засяга злотото. Спадането на доходността по облигациите обикновено, води до, обикновено прави злотото по-атрактивно. Тоест, лихвените проценти, промените в лихвените проценти имат много сериозно влияние върху цените на златото и среброто. Геополитическото напрежение, разбира се, е нещо, което е ключово в този момент. Всички знаем за конфликта в Украина, с един постоянно какво се случва. За съжаление, наистина, Uh, много неприятна ситуация, която определено вдига, вдига градуса на, на напрежение почти по целия свят, uh, съответно и в инвеститорите, и създава един uh, климат uh, така приятен за золото. Економическата несигурност. Знаем, че след COVID uh, така имахме кратка рецесия, която беше. Така, дубките около тази рецесия бяха напълнени с колосално количество пари от централните банки, прясно изпринтирани, което макар и да даде тласък на, бърз тласък на економиката и особено на фондовите пазари нагоре, много, много инвеститори поражават да виждат несигурност в, в подобно развитие. Виждаме и намаляване постоянно на прогнозите за економически растеж на повечето места по света, Съвсем мисля, че да, дори вчера излязаха прогнозите на Международен воте фонд а, за а, растеж на повечето места по света почти навсякъде бяха занижени, независимо дали става за САЩ Европа или, или, или Китай, почти навсякъде прогнозите бяха занижени. Страховете от рецесия нарастват изключително много. Разбира се, масло в огъня на Лива и конфликта в Украина, но като Чили, а, ситуацията беше тръгнала на там доста преди конфликта. Да кажем месеци, дори може би година преди конфликта в Украина, и конфликта в Украина е един катализатор на нещо, което вече, на един процес, който вече беше започнал, по-скоро. Така че определено в момента имаме, имаме несигурност страхове от рецесия, страхове от стакфлация, дори или пък аз някои анализатори дори смятат, че де факто економиката почти сигурно ще изпадне в стакфация следващите месеци или до една година, което въобще не изглежда не, не, така, нереално, да против да изглежда много реалистичен сценарий според мен. Друг фактор, който влияе много сериозно на цената на, на, злато, и среброто, разбира се, щатския долар. И двата метала се котират в щатски долари. Цената е в щатски долари, следователно, колкото по-силен е щатския долар, толкова по-трудно е за тези метали да се представят добре. Тоест, силният щатски долар се отразява мечо на, на, на цената, така има негативни последици върху цената на злото и .е. среброто, често. В момента наблюдаваме сравнително силен щатски долар и поради това, че виждаме вдигане, така очакванията за вдигане на лихвите от ФЕД нарастват сериозно вече очакваме 6, 7 и повече дори повишения до края до края на годината де факто повишение на всяка среща на Федералния резерв. Освен, освен това дори двойно по големи повишения от стандартните, т.е. по 50 базитни пункта вместо по 25. Така че а дори вчера председателя на ФЕД в Сент Луис говори за 0,75, макар и Нали, към момента това да не е основен сценарий, само споменаването на сценарий за повишаване на ликвите от 0,75 определено э, така, вдига доходността на облигациите, съответно подсилва и американския долар. Та, в, основ, в основата, освен търсенето и предлагането, разбира се, които на, за всеки един пазар са основните движещи сили, разбира, това са четирите фактора, които най-много според мен влияят в момента на цените на ценни метали, като злато и сребро. Да видим какво се случва, когато става въпрос за златните ETF-и. Тук виждам, виждаме е, наливането, т.е. .е. паричните потоци, насочени към златни ETF-и е, в е, всеки, всеки един стълб един месец. Monthly flows in tons, и, е, и в, в, в жълтеникаво, т.е. по-скоро не знам дали е какъв, какъв точно този цвят, но в, с правата на чупена линия, линия е графиката на цената на златото. Какво виждаме? Виждаме, че през 2020 година по време на COVID началото на COVID кризата да кажем, имахме огромни потоци от пари към злато. След това имахме имаме известен спад в продължение на година година и половина, и през февруари т.е. през март, извинявам се, имаме огромен скок в, е, на, на паричните потоци, насочени към златни борсово търгувани фондове. Така че, определено, е, войната в Украина повиши така по-добри около ценните метали при всички положения. Ще видим дали тази тенденция добре е да се проследи. Това е графика на World Gold Council. Е, добре е да се проследи, да се види дали тази тенденция на наливане на, парични потоци към златни ETF и ще продължи. Ако тя продължи, неминуемо ще се отрази положително на цената на златото. Но, както казахме, един от основните фактори за определене на търсенето и предлагането са лихвените проценти. Ето и какво очакваме за последната среща на Федералния резерв за тази година. Тя е на 14 декември 2022 година. Най-вероятните лихвени диапазони, т.е. в края на тази година най-вероятните лихвени диапазони ще са 250-275 базисни пункта или 275-3, т.е. 2,75-3%. Виждаме, че с почти еднаква вероятност са и двата. В момента имаме за сравнение, в момента лихвите са диапазона 0,25-0,50%, т.е. 25-50 базисни пункта. Това означава, Покачване на лихвите така, приблизително с 2% и половина до края на годината, това е което пазарите в момента ценообразуват, т.е. включват в цената. Това означава, че за да дигнем, примерно, за да дигнем лихвите с 2% и половина, вероятно ще ни трябват 4 повишения с половин процент и 2 повишения с по 0,25%. Или, или нали, нещо от този сорт, според зависи точно как ще моделира ФЕД цикъла повдигане на лихвите, но това означава, че още в края на годината ще имаме е, така доста по-рестриктивна монетарна политика от тази, която е сега в момента. Е, това е много важен момент и не се, така не се знае дали към момента Фед наистина ще успее да поддържа толкова висок цикъл. Толкова бърз цикъл по затягане, тъй като от дурата затягането на политиката убива економическия растеж. Особено в ключов момент, в който прогнозите върват постоянно надолу и економически, економически растеж прелено отслабва почти навсякъде по света. Толкова бърз цикъл по повишаване на лихвите неминуемо е ще се отрази е, негативно на економиката. Тоест, трябва да видим Фед. Как ще направи баланса между това да подгони инфлацията, която вече е 8,5% в САЩ, в България вече надхвърли 12%? От друга страна, да го... Фед като чили изостана много зад кривата, т.е. много зад инфлацията. С монетарната си политика, докато ни убеждаваше, че инфлацията е временна почти 7-8-9 месеца, изпусна момента по затягане на политиката, на, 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 на монетарната политика. И сега в момента се, се, намира далеч над кривата, далеч зад, зад, инфлацията и трябва много бързо, и трябва много бързо да навакса. Въпреки, че наваксването е почти абсурдно да се говори. Нали? При положение, че лихвите в момента са 25-50, а инфлацията 8,5, едно такова наваксване към момента изглежда иллюзорно. От друга страна, бързото затягане на политиката определено ще вкара економиката в рецесия. И сега ще видим Виждате, че този цикъл 2022-2023 година по повишаване на лихвите ще се окаже един от най-бързите в историята. И това е графика от, от преди, преди две седмици, когато не се говореше, въобще не се споменаваше за 0,75 повишение на лихвите. Тоест тази графика, която виждате в червено, с надпис 2022-2023, Пауау, този тази, тази, тази е, черта ще изглежда още по е, о, остра нагоре и де факто това ще, това ще изглежда като най-стриктното затягане на, на, монетарна политика в последните 30 години. Най-бързото. А като сметнем, че според поручване на инвестиционната банка Пайпер Сандлър, след 61 година насам, Фед 9 пъти е започвал цикъл, цикъл по затягане на политиката и при 8 от тях е вкарвал економиката в рецесия. Като, като вхванем това, че Фет е подкарал изключително бърз цикъл под отягане на политиката, който заплашва и без това крехият економически растеж, като, като сложим към това статистиката, че 8 от 9 е вкарвал дори при по-бавни повишения на лихвите економиката в рецесия, то определено се вижда, че имаме сериозен проблем. Икономически е, доста економическа несигурност. А както казахме, економическата несигурност е, и заплахите от рецесия определено са положителни за цената на златото, въпреки че от друга страна на ли, ли, повишаването на лихвите е негативно, все пак с повишаването на лихвите идва и е, все е, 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 по-голям страх от рецесия, който пък е позитивно за цената на златото. Тоест тук имаме един баланс. Баланс на силите до тук. Но като заговорихме за рецесия, най-добрият индикатор за рецесия, може би, така, сега не казвам най-добри, но един от най-добрите индикатори за рецесия са кривите на доходността по, обли... по американските облигации. Виждаме, че доста от тези криви се обърнаха, т.е. Спад... спредът между различните видове облигации падна под нула. Виждате, пунктираната линия е нулата. Е... Е... Е И виждате как в началото на април няколко криви, крив по доходността, т.е. точно 4, влязаха под нулата, т.е. .е. те се обърнаха. Обърната крива на доходността, особено най-следената, е тази в жълто, 10 год... разликата, между 10 годишните, между... между доходността между 10 годишните и 2 годишните облигации, в която в... е в... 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 в жълто. Обръщането на тази крива е предсказало всяка рецесия след Втората световна война. Рецесията обикновено настъпва до 24 месеца след обръщането на тази крива. Разбира се, някой би казал, че по-краткосрочните криви, които са с участието на 3-месечните облигации, са още далеч от обръщане. Въпреки това, обръщането на 4 криви, особено на 30- и 10-годишната и 35-годишната, това, е, това се случва за първи път от 2007 година насам. Тоест, определено имаме. Тревожни сигнали. И тук и кривите на доходността ни дават тревожни сигнали за економиката САЩ, обръщането на кривите, казахме, много точно предсказва рецесиите. Сега някой казва, че има, че има една грешна прогноза. Според други статистики, няма нито една, но трябва да знаем, че де факто е изключително точен индикатор за предсказване на рецесии. От... Освен това, вчера. В, от Голдман Сакс продозираха, вдигнаха много сериозно шансовете за рецесия в следващите две години, като казаха, че те са 35%. Лично според мен са доста повече, но реално погледнато това беше повишение от... Така, Голдман неглижираха почти шансовете за рецесия доскоро, а сега вече казаха, че има 35% шанс за рецесия в следващите две години. И това съвпада също, разбира се, с това, че е, четири че, че, криви на дух, по доходността на американските облигации се обърнах. Още един неприятен сигнал. Единствения път, когато индикатора University of Michigan Consumer Sentiment за 70 години, откакто се води статистика за този индикатор, е бил на толкова ниски нива, колкото е в момента, и не е имало рецесия, е било при мечия пазар на акциите през 2011 година. Това е последното зелено за едно кръче, което виждате. При останалите три случая, този индикатор, този индикатор американската когато този индикатор е бил на толкова ниски нива, американската економика е била в рецесия. Тоест, виждаме така, не само една червена лампа, която да, да, да ни светва, че, може да вкара, че, че американската економика може да влезе в рецесия, а множество такива първо, рязкото повишаване на цикъла, от, резко, резкото на ликвите от страна на Федералния резерв. Второ, обръщането на част от кривите, особено на 10-2 годишните облигации. И слабите потребителски настроения, което неминуемо, е е, неминуемо, е е, не е ще, е, не е се отразят на економиката. Знаем, че особено така, западните пазарни економики са изключително много базирани на, е, на, е, на потребителските настроения. И докато технически, за да видим една рецесия, трябва да имаме две поредни три месечи на, на негативен ръст на брутния вътрешен продукт, т.е. на спад на брутния вътрешен продукт, за да. за да може да. за да може да видим по-ранен индикатор от това нещо. Т.е. тъй като, за да видим две поредни три месечия, трябва да минат. Данни трябва да минат е, минимум 6, т.е. дори почти 9 месеца, за да видим е, данни за, за да видим, че наистина економиката спаднала е в рецесия. Т.е. брутният вътрешен продукт е много закъсняващ индикатор. А индикатори като тези, които измерват потребителските настроения, бизнес очаквания и така нататък, т.е. подобни на този индикатор, са доста по-рано е, по показват проблем. И определено. Този индикатор, University of Michigan Consumer Sentiment, показва, че наближава проблем. Виждаме, че все още не е слезал в нивата под 60, които де-факто при 3 от 4 случая са, са, са довели до рецесия, но е много близо. Много близо. Така, след като казахме, вече разгледахме за търсенето и предлагането, разгледахме, т.е. споменахме геополитическата несигурност, която също е в полза на цветите на златото. Разгледах на економическата несигурност, т.е. вероятността за рецесия в САЩ, а и не само в САЩ, тъй като ако сметам, че, че за САЩ положението не е розово, то в Европа изглежда, изглежда трагично. Неко казано, трагично дори. Т.е. ако САЩ изпадне в рецесия, Европа ще е много по-дълбоко в рецесия, отколкото САЩ. Поне така изглежда към момента. Т.е. економическата несигурност е на високи нива, което според мен би трябвало да подкрепи в даден момент цените на златото и на среброто. Друг, Другият фактор, който споменахме, са е штатският долар. Виждате, че след ковид-кризата штатският долар направи едно двойно дъно около 89-90 базисните пункта. Това е доларовият индекс, който измерва силата на американския долар срещу кошница от 6 валути. И е, доларът тръгна рязко нагоре. Това, това се случва, тъй като ФЕД, казахме, отваря лихвен диференциал, особено спрямо еврото и иената. Тоест, еврото има най-голям дял, в, над 50% тегло в този индекс, иената е със второто най-голямо тегло. Тоест, е, а, а ФЕД отвори огромен лихвен диференциал. тоест очакването за повишаване на лихвите в САЩ са много по-високи, по отколкото тези в Европа и в Япония именно това повишаване на лихвите, този лихвен диференциал между, между, Америка, Европа, Америка от една страна и Европа и Япония от друга страна, подкрепи много сериозно щатския долар и го изстреля нагоре и виждаме, че той вече дори е подгонил горната част на този търговски диапазон, в който се търгува в последните 8 години, която е около 103 и 80. Няма да се очудя, ако DXY или така наречения да доларов индекс продължи нагоре, тъй като споменах, че в него огромната тежест се полага върху еврото и иената, които, имат, които за момента се въздържат от повишаване на лихвените проценти. Въпреки, че в Европа се говори, в Япония за момента въобще не се споменава вдигане на лихвите, в Европата първа започва да се говори за едно повишение, говореше се за края на годината, започва да се споменава юли месец, но все още очакванията за вдигането на лихвите са доста по умерени в сравнение с САЩ, именно тъй като е, тези две доста по-слаби е, е, по очаквания за повишение на лихвите валути, като еврото и ената имат голям дял в доларовия индекс, т.е. долара, долара лесно може да ги натисне, именно за това очаквам, че доларът може да поръжи да се покачва. От друга страна, при валути като британския паунд и канадския долар, също вече имаме цикъл по, започна цикъл по затягане на лихвите. Дори Канада вчера вдигна лихвите. Така че, освен това, нарастващите цени на суровините могат да подкрепят и други суровинни валути, като например австралийски и новозеландския долар, където също усилено се говори за затягане на монетарната политика. Тоест, Прогнозите за силен долар, измерени с доларовия индекс, съм съгласен с тях, защото тук големият дял са, за еврото и иената, които към момента са много по... централните банки са много по-пасивни, отколкото ФЕД в момента. Но смятам, че доларът може да изпита затруднения срещу валути като канадския, австралийския долар, новозеландския долар, и да не казваме сега голяма дума, но според мен паундът може да се представи по-добре от еврото, така да го кажем, срещу долара, но от това така, може да подаде малко, по малко повече напрежение, малко повече, да създаде малко повече трудности за, за американския долар паунда, за паунда, отколкото еврото, примерно. Така че разбирам, очакванията за силен долар и ги подкрепим, ако когато става въпрос да са срещу еврото и срещу йената, и когато става въпрос да са срещу, а, срещу а, но когато става въпрос да са срещу суровините валути, не съм толкова убеден. И именно за това ние европейците е много, за нас е много по-добре да, да измерваме инвестицията си в а, злато, в, като, като гледаме цената на Евро, също, на, на златото на злато в евро. А когато да погледнете, аз също, извинявам, точно тази графика забравих, чудех се, коя е графика забравих, точно тази графика забравих. Когато извадиме графиките на. Вие сами може да го направите лесно в интернет, когато извадите графиките на е, златото в долари и златото в евро, ще видите, че поскъпването на златото срещу еврото е почти двойно по-високо от началото на годината. Тоест. Ние гледаме традиционните графики също долара, където виждаме, че злотото не поскъпва, кой знае колко много, но когато отвориме графиките срещу еврото, ще видим, че ние, тези, които са инвестирали в злото, са спечели повече, тъй като злотото е скочило доста повече срещу еврото, отколкото срещу долара. Така, все пак трябва да кажем, видяхме вдигането на лихвите, колко много повишения, колко рязко вдигане на лихвите са, сме, в момента се включват в цената на долара и като цяло пазарите очакват. Това е с две остирята. От една страна това подкрепя много сериозно щатския долар и така до момента го подкрепяше, тъй като това са наистина много положителни и новини, които са включени и в цената. От друга страна обаче това може да доведе до голямо разочарование, ако Фед в даден момент не успее да оправдае очакванията за толкова бързо повишение на лихвите, колкото пазарите в момента включват в цената. Именно този момент, в който ФЕД не оправдае очакванията или обяви, че забавя цикъла по вдигане на лихвите, това ще е моментът за злото. Това ще е, особено ако економиката продължава да се, да, се да, да така, прогнозите за економиката продължават да се влушават, и да светват се повече червени лампи, че, че, че ситуацията отива към рецесия. И това на, това на, а това накара Фет да забави цикъла по затягане на лихвите. Точно тогава ще дойде моментът за, за, за златото, според мен. И точно тогава, тъй като в момента златото де-факто се бори срещу лихвите, срещу повишаването на лихвите и силния долар, и въпреки това не се предава, твърдо, твърдо държи нива от около 1900, че дори отгоре качва често. 1900 долара за тура е Така че, ако качването на лихвице се забави, което съответно ще отслаби и долара, то тогава смятам, че ще дойде така важният момент за златото. Тъй като трябва да говорим за злато и за сребро, всичко, като говорим за злато, важи и за сребро. Дори смятам, че среброто е доста по-подценено доста по-поценен метал от златото, най-малкото, защото притежава, има такъв дуалистичен характер. Тоест, то може да бъде хем инвестиционен метал, хем индустриален метал, който има изключително много приложения в много технологии, особено свързани с електрификацията на света в момента, като соларни панели е, и, и, и други е, модерни технологии, е, като цяло в всички технологии. Тоест, е, среброто има, като чили. Е, е, Две предимства. Първо, е малко по-подценено според мен. Второ, има е, различни е, качества от, е, от златото, които могат да се харесат на някои инвеститори. Затова поглеждаме и съотношението злато спрямо с Виждаме, че то преди малко, мисля, че преди, тази графика от преди около час, е било почти 78. Средното за последните, за последните 20 години е около 55. А ако погледнем по-дълги периоди от време, ще видим, че то е доста по, дори доста под, под 55. Това, тази графика е от 75-та година насам и виждаме, че в моменти, в които, примерно, през 70-80-те 70 години имаме рецесия, ето, ето тук. имаме рецесия и висока инфлация, т.е. условия, подобни на сегашните. Даже доста подобни, защото тогава имаме енергийна криза и сега имаме висока инфлация и сега имаме забавяне на економиката и сега се очертава. Тоест условията са много подобни на сегашните. За съжаление го казвам това нещо, тъй като стаквацията въобще не е добър изход за който да е било, за економиката като цяло, но виждаме, че това съотношение е паднало дори до 14 тогава. В момента, повторен сме на 78 при средно за 20 години около 55. Лично според мен това показва, разбира се, среброто е много по-волатилен метал от златото. Златото е доста по-спокойно, предлага доста повече сигурност, истински актив в бедище, доказал с хилядолетия, докато среброто е много по-волатилен метал. И там наистина инвеститорите, които инвестират в сребро, трябва да имат по-висока толерантност към риск, по-висока толерантност към риск, и разбира се, могат да си поставят и по-високи финансови цели, които да, които да постигнат с, с с евро. Както знаем, говорили сме много пъти, рискът и доходността идва с риск. Колкото по-висока доходност търсите, толкова по-висок риск трябва да се склони да поемете. Колкото по-нисък риск поемате, толкова по-ниска доходност трябва да очаквате. Казали сме, висока, доходност при нулев риск е с само измамници и с хора, които обещават висока доходност с нулев или минимален риск, не се комуникира. Така. След като разбрахме така, защо е в момента и се и са много интересни и сме да твърда привличат немалко инвеститори, както видяхме от златните ETF-и, които през февруари паричите поточи към тях се изстреляха в космоса. Сега да видим, тъй като видяхме тези редица фактори, които ви карат да инвестирате, които ви сочат към ръст. Така, да не казваме карат, тъй като днес не е инвестиционен съвет, но така сочат към потенциален ръст на златото и среброто. Да видим как всъщност може да направите своите инвестиции в злато и сребро. Говорили сме го много пъти, Те, все пак за тези вас, които не са присъствали, четири Абсолютно ясни инструмента могат да ви дадат експозиция в ценни метали, като злото и сребро. Първото, всеки ще каже, сега отива да търчи до първия златарски магазин и да почне да купува физическо злото и сребро. Добре, да кажем, това е вашия подход. Но, трябва да имате едно голямо но. Първо, ще платите премия спрямо пазарната цена. Тоест, ще платите по-висока по цена от пазарната, за, която ще отиде за търговец. Тази премия може да е 5, дори повече процента. Освен това, таксите и комисионите при покупка и продажба на злато, и, на физическо злато и сребро, са доста високи. В общи линии премията и таксите и комисионите при покупка и при продажба на злато и сребро могат да, могат да ви струват повече от 10% от инвестицията, когато става въпрос за физическо злато и сребро. Да, а да не забравяме, че в България среброто се продава с ДДС, което е 20% отгоре. Реално погледнато, ясно е, че това е, както се казва, слагаме ги в джоба и сигурна работа, но освен, като, е, освен тези разходи, които имате, и, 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 че се чувствате приятно, че си във вас, нали, в къщи, в трезора и така такъв, вие може да имате разходи и за е, съхранение, и за застраховка. Така че е, помислете добре дали отиването в е, най-близкия търговец за продажба на, търговец на ценни метали е толкова дъчно и дали сте готови да се разделите с едни 10-15% от своята инвестиция, за да може да го притежавате физически. Както се казва да го имате в джоба, под матрака, в буркана, в банков трезор или там който където реши да го слага. Вторият много популярен метод за инвестиции в злато, както казахме преди малко, това са златните и сребърни ETF. -и. Много ефтин вариант, много високо ликвиден, реално погледнато изключително достъпен с ниска първоначална инвестиция, тъй като ако искате си купите една, една унция злато, ще трябва, да, ще трябва да платите цялата цена, вероятно над 3000 лева по днешния, днешния, курс, може би 3200-3300 по днешния курс долар лев. Докато тук ще трябва да платите един дял от фонда, който в повечето случаи е няколко десетки долара. Таксите и комисионните са в много пъти по-низки. И, разбира се, имате опциите да, да избирате между различни ETF-и, които ви харесват. Тук е ключовият момент. Много е важно, когато купувате ETF, свързан с ценни метали, независимо дали злато и сребро, да проверите какво притежава този ETF. Дали този ETF притежава на 100% физическо злато и сребро, дали този ETF следва някакви деривати, като например златните фичерси, фичерсния пазар на златото, или дали този ETF следва акции на злотодобивни компании. Това са трите възможности и е много важно наистина да знаете какво притежават. Дали ще притежавате физическо злато чрез ETF, дали имате експозиция на фьючерсния пазар чрез ETF, или имате експозиция в злотодобивни компании чрез отново Бърсово търгуван фонд. Имайте го предвид, разглеждали сме го това. Има и стати по въпроса на нашия вебсайт, може да ги разгледате и се запознаете а, допълнително. Третата опция, също доста популярна, особено за инвеститорите с по-голяма толерантност към риск и така по-високи цели за, за възвръщаемост акциите на добивните компании. Съвсем нормално е, когато златото поскъпва, компаниите, които добиват злато, да правят повече пари. Съответно, техните акции да поскъпват. Много просто. Плюс от при тях е. Каква е разликата? Защо казвам, че при тях може да се гони по-висока доходност и, и трябва да имате по-висока толерантност към риск? Защото цената им е доста по-волатилна. Но защо ще изкарате повече пари от акции на добивник? Защо може да изкарате повече пари? Защо се извинявам се, може да изкарате повече пари от акции на добивни компании спрямо цената на ценния метал е много просто. Ако една компания добива една унция злато на 1900 долара и я продава на 2000 долара, тя печели по 100 долара на, на, на унция. Нали така? Съответно, вие ако сте купили злато на 1900 долара и цената се покачи до 2000, ще спечелите също 100 долара. Какво ще стане обаче ако цената стане 2100? Вие ще сте спечелили още 200 долара, т.е. още 100 долара, равно погледнато вашата печалба ще е още 10% от, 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 от 2000, 10% нагоре, а маржовете на компанията, печалбите на компанията ще се отвоили тъй като приват тя изкарвала 100 долара на унция, сега ще, ще изкарва по 200. Именно това е ливериджа, който се използва, естественият ливеридж, който се използва при покупка на акции на компании, зато добивни, спрямо ценния метал, но трябва да знаете, че същото въжи и за надолу. Тоест, когато цената на злото се покачва, ако всичко е наред с дадена злото добивна компания, цената на нейните акции ще се покачва по-бързо от злото. Обаче, ако цената на злото се понижава, цената на данна злото добивна компания ще се, ще, ще се понижава по-бързо от злото. Последната опция са финансовите деривати. Също доста популярна опция, особено за по краткосрочните от вас. Много, изго, много подходящи също това са, казахме още при ETF-ите. Споменахме, че има ETF-и, които следват фичерсния пазар. Вие директно можете да получите експозиция на фичерсния пазар. И имаме, разбира се, и договори за разлика които ви дават възможност да употребявате ливер, т.е. да управлявате повече пари, колкото притежавате. Това повишава потенциалната възвръщаемост, но и повишава потенциалния риск, както казахме преди малко. Освен това, с договори за разлика можете да отваряте къси позиции. Т.е. ако смятате, че цената на златото ще се понижи, вие може да отворите къса позиция и да печелите, докато тя се понижава. Така, това са четирите възможности за инвестиции в злато. Ето няколко прогнози. Голдман за, за, за края на годината за златото, Goldman 2500 долара, Сити 2100, Австралия, Zealand Банк 1900, UBS 1650, 1700. Да, знам, че някои от вас виждат прогнози по-низки от пазарната uh, цена в момента. Умишлено съм сложил и такива, които са по-низки, за да видите, че не всички са бично настроени към, към златото, но трябва да имате предвид, че uh, мисля, че ако изключим прогнозата на Голдман, всички останали прогнози са давани преди войната в Украина. Все пак трябва да го имате предвид. И така, сега ще кажете как да започна. Искам да инвестирам в но как да започна. Три прости стъпки. Много прости. Отваряте сметка при регулиран посредник. Аз казах, че Адмирал има пет различни лиценза по света. Изтегляте платформата за търговия, която ви предлага посредника или търгувате директно в браузър, ако предлага така опция, Адмирал предлага. И откривате инструмента и отваряте сделка. Три прости стъпки. Сметката, Платформата и инструмента, на който искате да отворите сделка. Няма абсолютно нищо сложно. Така, призовавам ви да поддърпвате въпросите, пишете ги в and Answers, за да направим една дискусия, тъй като се осочваме към края на моята презентация. Аз искам да ви призова да се присъедините към нашия телеграм канал, където споделяме абсолютно цялото съдържание, като новини за компанията, анализи за пазарите, Вигия и т.н. Отива в нашата телеграм- група Адмирал с България. Призовавам ви наистина според мен ще ви бъде от полза. Разбира се, абонирайте се за нашия YouTube канал, където може да гледате записи от всички наши вебинари и, разбира се, видео от гост лектори. А в края, на този, в края на моята презентация трябва да ви кажа, че търговете с финансови инструменти, договори за разлика, акции, ETF и предаване на Адмиралс, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори поради сложен характер. Това съдържание има само информационни и обучителни цели, и не трябва да се счита за съвет за покупка или продажба на финансови активи. Това е едно предупреждение за риск, което аз трябва да предоставя винаги в комуникацията ни към, ни, ни към вас, тъй като ние сме регулиран посредник. Сега очаквам вашите въпроси. Казах, секция Questions and Answers, абсолютно всеки има пред вас. Давайте въпросите, сигурен съм, че ще направим една наистина ползотворна дискусия. Призовавам ви. <coughs> Извинявам се. Няма глупави въпроси, няма тъпи коментари, всичко, което ви интересува и така, искате да, да обсъдим по някакъв начин, напишете го всеки, секция, ще се на асурс. Виждам, че за момента ня, няма, въпроси, но все пак е... смятам, че това е тема, която е изключително важна, много интересна. Едни от най-горещите инструменти на пазара сме да среда с ценните метали. Така че, е... според мен, би трябвало да имате някакви коментари и въпроси по темата. Пак ви казвам, няма глупави въпроси и тъпи коментари. Всяко нещо, което ви касае. Затова съм тук, за да отговоря на, на, на вашите запитвания. Не бъдете срамежливи. При, при, наистина няма смисъл. Просто напишете въпросите, които ви вълнуват. Или почвам да си мисля, че или не съм ви развълнувал със съдържанието, което съм предоставил, или пък съм покрил всички, всичките визисквания изисквания за информация, което ме съмнява да, да е второто. А, ето го и първият въпрос. Господин Левомив Стоянов, каква е вашата лична прогноза? Моята лична прогноза е, че злото ще продължава да расте и според мен при всички положения, аз съм така много уверен, да не казвам при всички положения, съм много уверен, че ще видим нова най-висока стоеност в историята, т.е. Ще, ще бъде над 2070 долара към края на годината. И дори смятам, че може да сме и доста повече, доста повече отгоре, може би. Може би, ако видим ескалация на конфликта, тези 2500 долара за Голдман, които Голдман Сакс прогнозират, въобще няма да изглеждат нереално, а ще станат много реалистична цел. Дори могат да бъдат надхвърлени. Все пак, при настоящите условия, ако няма промяна от страна на ФЕД и няма допълнителна ескалация от страна на на конфликта в, в Украина, смея да твърде, че ще ползим полека, прогресивно нагоре, без сериозни забежки, разбира се, без висока, прекалено висока волатилност. Но в момента се намираме в много-много пипкава ситуация, именно за това, защото и средото са толкова привлекателни в момента, тъй като се намираме така, може да кажем, преднадвиснала рецесия, пред, при висока инфлация, при, на, практика във военен конфликт, който започва да ескалира, макар и не сериозно към момента, все пак има заплаха да, конфликта да ескалира, а всичко това, сложено на куп, е бонус точки за златото и среброто. Така, Госпожа Анна Светозарова Павлова, благодаря за презентацията при рецесия срив на фондовия пазар, какво да очакваме за цените на златото и среброто и злотодобивните компании. По принцип, срив на фондовия пазар обикновено в... когато достигнем до някаква пикова точка на срив, т.е. тежки разпродажби, обикновено виждаме разпродажба на абсолютно всичко. Въпреки това, обикновено разпродажбата при ценните метали е много по-малка. И възстановяването при тях е много по-бързо. Тоест, е, възможно е при толкова. при пиковата, пиковата, пиковата ситуация на кризата да видим срив на всичко. Тоест, понижение на всичко. Но, пак ви казвам, понижението при злотото и среброто ще бъде. в повечето случаи е било временно. И те бързо трябва да се възстановяват. Вижте COVID-кризата, вижте кризата през 2007-2008 година, ще видите, че в най-тежките разпродажби, когато се разпродава абсолютно всичко, се разпродават и цените метали, но те, много, те падат много по-малко и много по-бързо се възстановяват. Обратно. Така че, лично аз, дори да, ако така сте малко по-дългосрочни и не ви притеснява временната волатилност в цените, определено. Ако се стигне до срив на фондовия пазар, няма как това да не, да не облагодетелства златото и среброто рано или късно. При задобивните компании ситуацията е сходна, въпреки че там казахме, волатилността е по-висока. Вероятно, те ще, те ще, а и все пак те са акции на компании. Сривът при тях ще е по-голям, но смятам, че в даден момент цените на златото и среброто ще ги издърпат обратно нагоре и дори те ще се представят по-добре в даден момент. Говорим за нали, качествените компании с стабилен менеджмент, с стабилен паричен поток, ще се представят по-добре от цените на злото и среброто. Така. Благодаря за този въпрос на Павлова. Виждам, че няма повече въпроси. Следователно. Искам да ви пожелая много успешни сделки на пазарите. Приятна вечер и не забравяйте и следващите ни вебинари. Благодаря ви и до нови срещи!